21 век възяви транспортен министр Ивайло Московски. България ще настоява за договор за добросъседство с Македония и други премиера Бойко Борисов. 13 души са арестувани в Белгия за тероризъм. Добър ден, вие сте с централно телевизия Радио Фокус в 13 часа. Аз съм Ирина Цанева. Радио Фокус. Няма да бъдат спирани влакове, това заяви пред журналисти в парламент транспортния министър Ивайло Московски. Уверителни се подготвят постановление, с което да се прехвърлят необходимите на БДЖ 40 милиона лева, чакащи нотификация на Брюксел към общата сума за субсидията на холдинга. Ивайло Московски бе категоричен, че ще бъде ревизирано решението за възстановяване на спрените 38 влака. Припомня, че заради намалена субсидия холдинг от български държавни железници спря влаковете в редица населени места в страната, и няколко от които останаха без оперни